Време е да насочим вниманието си към последната среща на вечерта. Нека да бъдем любезни домакини и да посрещнем с аплодисменти нашият гост от Австрия. Дошъл е в нашата родина, за да демонстрира спортно майсторство и по този начин показва уважението си към нашия шампион. Дами и господа, Twins MMA представя деветшият матч на вечерта. Той ще се проведе по професионалния правилник на MMA в 3 рунда по 5 минути категория до 77 кг. Вилхем, The Amazing Odd от Австрия ще се изправи срещу Росен Димитров Близнака. Уважаеми дами и господа, в синия ъгъл на клетката. Ladies and gentlemen, fighting out of the blue corner, representing Austria, please welcome Wilhelm, the amazing Odd. Представителят на Австрия Вилхем От е състезател по ММА, който е висок 180 см и тегло 77 кг. В профи ММА има 13 победи. Всички те са чрез нокаути или сабмишън. С тези победи е завоювал 2 шампионски пояса в различни категории. Чувства се комфортно и в боя в стойка, и в боя на земя. Има собствена ММА школа в Австрия, в която тренират много ММА и кикбокс бойци. Дали Вилхем От ще продължи добрата си серия или Росен ще го спре? Дами и господа, моля вашите аплодисменти за Вилхем, The Amazing Ot! Срещу него, в червения ъгъл на клетката, е многократният шампион по ММА, джудо и бойно самбо на България, Росен Димитров Близнака! Zašto ne dolaziš, ko kakva bolest, iz glave ne izlaziš, duge mi noći bez sna, duge ko godina. I svaka bora od tebe poklonjena i noćna mora od tebe zarađena je. Каквото и да се каже, дами и господа, за Росен Димитров ще е малко. Титлите му са безброй. Трикратен световен шампион по бойно самбо. Европейски шампион по бойно самбо и ръкопашен бой. Многократен шампион на България по джудо, самбо. Шампион по бразилско джиу-джитсу. Треньор на националния отбор по бойно самбо. Има 34 победи на професионалния ММА ринг. Участник в редица международни мачове и гали в едни от най-силните вериги в Европа. Преди време Росен обяви, че това ще бъде последният му мач и сега е готов за битка. Росен Димитров не се е състезавал от 2 години, но гори от нетърпение да се качи на ринга Перник за своя бенефисен мач. Дами и господа, моля вашите изключително силни аплодисменти за Росен Димитров Близнака! Ръкър на побоя, Иван Нетов. Наистина, каквото и да кажем за Росен ще бъде малко, недостатъчно. Трикратен световен шампион по бойно самбо, треньор на националния отбор. Чухте всичките суперативи на колегата му, Чио Манчев към него и те са напълно заслужени.
Гостоприемството към нашият така съперник в България е нещо добро, но нека се пак да стискаме палци за Росен, да покаже какво умее. Предимство в височината за от. Тръгва той тук на атака, успя да пасира един десен прав. Това не означава абсолютно нищо, разбира се. Тук ляво прошеяна от в лицето на Росен. Издебна той момента, в който да пасира удара. Ляв прав, дясна крушена от. Завъдващи движения на Росен, който се опита да се приближи към съперника си, за да му покаже какво умее в самото и в борбата. За да се случи това срещу съперник с толкова дълги ръце, трябва да се приближиш към него максимално. Това не е лесно, но сега го постига Росен с левия прав, който пасира в лицето на от. Опасен съперник е от. Вече доказа това. Сега ескиваш съчетан с лява крушена Росен. Добре провежда той срещата, разумно. Не се втурва с всички сили само и единствено в атака. Росен има нужда от един миг. Уверявам ви. От един миг, в който да пасира точен удар, в който да влезе успешно в краката на от. Ето, че октагона свърши за от. Сега да видим какво ще направи той. Получава апъркът. Размяна на удари между двамата коляна в главата на Росен. Успя да изблъска той съперника си. Влизане в краката. Да видим сега какво може е Росен. Какво ще постигне от тази ситуация. Нееднократно ни е карал да се гордеем точно с такива изпълнения. От е на пода. Какво ще направи сега Росен? Това е въпроса. Контрол на близнака. Удържа той и дясната ръка на от, да рече от себе си. Карва своята лява под бърдичката му. Сега ще опита да редува това, което направи преди малко Пейчев. Удари в областта на ребрата с такива в главата. Майстор на Ground and Pound е Росен, нееднократно е печелил по този начин своите срещи. Не позволява на от да се извърти или да понече дори да се изправи. Трябва да вземе максимума Росен от тази ситуация. Какъв ляв в главата на от. Това, което в момента се опитва да направи близняка, е да даде лека дистанция между двамата, след това да вкара удар от височина в лицето на от. Съперникът му осъзнава това, добре го осъзнава. Със сигурно се наблюдава в среща на близняка. Непривична ситуация в случая за от. Прихвана левия му крак Росен. Сега страничен контрол за него. Дали няма да опита ключа на ръката. Кимура дори може да пробва в тази ситуация. Поизбяга му от. Не му позволява Росен да се изправи. Вижте с каква физическа сила разполага Димитров. Надкрачи и Вилхем от. Какво ще стане сега? Удари в главата на Вилхем от. Сега опит за заключване на близнака. Тотален контрол на Росен Димитров. 10 секунди остава до края на този рунд. Удари в тялото, в лицето на Вилхем от. Страхотно представяне на Росен Димитров. Край на този първи рунд.
има нужда от помощта на своя екип Вилхемот, тъй като в началото си повярва сякаш прекалено много, след което беше буквално приземен от Близнака. Получи необходимите наставления Росен Димитров. Да видим как ще се възползва от това. Видяхте как Петър Стоичков му показа нещо с жестове. Със сигурност той е забелязал. Ако има и минимална слабост в представянето на Вилхемот, Петър Стоичков я е забелязал. От се улюлява. Дали сте може да продължи срещата? Физически изчерпан изглежда той. Опитва се да демонстрира, че е в състояние да продължи. Но виждате погледът му. И незабавно влизане в краката на Росен Димитров. Вилхемота на пода. Реакцията на публиката е показателна. Взе го незабавно. Видя възможността, влезе в краката, повдигне ги нагоре и съответно Вилхем от е на пода. Опитва се всячески да се отбранява Вилхем от. Страничен контрол на Близнака, който опита и армбар. Тежки удари в лицето на Вилхемот. Колко още ще издържи австриеца? Пълен маунт на Росен. Опитва се да се извърти австрийският състезател боец. Ground and pound на Близнака и може ли това да е краят на тази среща? Край на двубоя. Невероятна комбинация от удари. Безмилостен ground and pound на Близнака. Страхотен. Поклати глава той сякаш, казвайки, доказвайки, че все още го може. И на 100 години да стане Близнака, винаги ще остане това, което е пример за подражание. Уважаеми дами и господа, моля вашите бурни аплодисменти за победителя Росен Димитров Близнака! Моля вашите комплименти и за достойния му съперник от Австрия Вили Орб. Дами и господа, Росен Димитров Близнака! Добър вечер, Перник! Благодаря ви за прекрасната атмосфера, която създадохте на тази прекрасна гала. От сърце благодаря на моите приятели. Лъчко, Делтата, Датко Джери, Михаил Апостол, Петър Стоичков, Ангел Варбанов, Костадин. Всички мои треньори, Стоян Саладинов, Евгений Василев, Младен Рашков, Иван Нетов. Безброй много благодарности към моето семейство, че са винаги до мене и че винаги ме подкрепят. Моята жена, моето дете. Тази победа я посвещавам на един мой приятел, който трябваше да е тук, но за съжаление не е тук при мен да ме подкрепи. Но аз знам, че дори да е далече, той винаги е с мен и вярва в мен. Благодаря ви. Мислих да се отказвам, ама ще видим. Но
мисля, че това ще ми е един от последните двубой. Благодаря на Банадер, на Дани, Валери, Жоро, Пепи Палаза. Всички мои приятели, моя брат, който много го обичам, винаги е бил до мене. Ако не е бил той, аз нямаше да съм това, което съм. Бате Пепи, който винаги е до мене и ме насърчава. И без вас, това шоу тук нямаше да се случи. А сега, както виждате, това е традиция. Искам да кажа, помагам на Сисо с 500 лева лично от моя хонорар за него. Моля ви, който може да помогне. И на Борис Христос също ще му помогна. На мишката от Плаза, безкрайни благодарности, винаги е бил до нас. Батко Дотко, ирландеца, Митко Матов, всички, бате Коло! Чао ви, Монка, до нов... Не искам да казвам до нови срещи, но... Ще видим. Дами и господа, какъв по-лобър начин от това, което ще видите след секунда. Уважаеми дами и господа, трофея за тази знаменита победа на Росен ще връчи не кой да е, а брат му, дами и господа, да ви чуя за Румен и Росен! Близнаците! Кай е много голямо момче, искам да му пъде. Той винаги може да не се чува. Всеки ден винаги ми е помагал, винаги бил до нас и ни е насърчал. Респект. Уважаеми дами и господа, моля вашите аплодисменти! Ще помоля да аплодирате господин Лъчезар Страхилов, регионален менеджер Западна България А1. Той ще връчи наградата на Росен от А1 и от Макс Спорт 2. Уважаеми дами и господа, моля вашите аплодисменти! Колю Цонков! Най-големия. Ангел Орва в капата. Благодаря ви. Дами и господа, моля вашите аплодисменти. Благодаря ви, че бяхме заедно в Twins MMA 15. Очакваме ви в следващите издания на спортен промоутър в MMA номер 1 за България. Благодаря ви, че бяхме заедно. Приятна вечер. Всичко най-добро. Благодаря и на Иво и на Кико. Дами и господа, още веднъж моля вашите аплодисменти за Росен Димитров Близнака. Благодаря ви още веднъж, че бяхме заедно. Приятна вечер и до скоро в следващите издания на Twins MMA.